Там няма нищо свързано с думата джендере, няма джендер идеология, няма. Вътре ще видите НПО-тата, които аз видях, когато поисках да видя с кого е правено обществено обсъждане на Истанбулската конвенция. И списъка беше умопомрачаващ. Отворено общество, Хелзинския комитет, Анимус, какви бяха, ЛГБТ в действие. Аз тогава и тогава казах пред всички, това по-особено много ме притеснява — ЛГБТ в действие. И викам на Борисов: господин премьер, знаете ли какво е това ЛГБТ? Какво? Викам: лесбийки, гейове, транссексуални и бисексуални. Това е ЛГБТ. А особено, викам, това в действие страшно много ме притеснява. Това да се махне от протокола, ти знаеш какъв скандал може да стане. А викам, ето, това са тези, които сте го обсъждали.